Здравейте, приятели! Отново сме в Природонаучен музей Пловдив и днес ще ви запозная с пещерната мечка. Нейната история започна от пещерняци от спелеоклуб Пловдив, които при една от експедициите извадиха ето един такъв зъб, който в последствие установихме, че е от пещерна мечка. И взехме решение, заедно от музеят, в мое лице, с колегите пещерняците от спелеоклуб Пловдив, да направим една експедиция, в последствие станаха две, Кокаляци 1 и 2, по изваждането и съхранението на пещерните кости, които бяха. По време на самата експедиция се установи, че мечката не е една, а са няколко. Бяха извадени десетки кости от пещерни мечки, които ми отне около година време да реставрираме. Може да видите снимки от и клипчета от самата експедиция по време на изваждането. Костите, които бяха обработени и консервирани, бяха сглобени от колега Марин от Чепеларе и бяха показани във витрината, и самата декорация на приблизителната пещера беше направена от камен тонов. И другото интересно нещо за това, че този скелет е вторият в България. Има един сглобен скелет на пещерна мечка в Чепеларе, в музея на карста, и в Природонаучен музей Пловдив е вторият екземпляр. Самата пещера, в която намерихме костите, тя започва с една пещерна река, и най-интересното е, че тя е много тясна на едно от местата и при влизане и излизане трябва да се цокнете във водата тук буквално, за да може да минете от една скаличка. Девойките, които участваха в експедицията, тъй като бяха по-слабички и минаваха над тази водичка, и в един небивал момент се оказа, че всички мъже сме мокри до кости, трябва да работим в самата пещера по 3-4 часа по изваждане на костите, а девойките бяха сухи. Пещерните мечки са живели през последният ледников период. Тази, която е датирана в Чепеларе, в музея на 13500 години, тъй като в Родопите не са били, как да кажа, обледенени, и те са живели най-доскоро, 13500 години, все пак не е чак такава година, до тяхното изчезване, които са гигантите, които са съществували по това време, заедно с мамутите, пещерните ломове. Скъпи приятели, очаквайте следващата ни история за някои от нашите